Да, от страна топ е по-старо. Само председник е по-старо. Пройде само да не може да отиде. Имам нeke стихи, ама не сме сигурен кој беше така дупан. Да. Казал, не да видите, 87 ќе ти кажа. Не мог кола да Кой автобус съм изпуснал, бе? Не, бе, в канала да пишеш пътуваш с нас. Да. Пак е някакво цели ще напред. Приготвили ли сте нещо така? Сигнала човек си. Знаете ли какво е бой? Сега ще го разберем. Дипломатски скандал. Войната е врата игрива. Накрая ли боя си? Да, това е. За селата. Obama da geldi.
Zašto se ja sad... Благодаря. 5 секунди.